Здравейте, аз съм Пъкаледър БГ и това е 8 епизод на Майнкрафт поредицата. Тук без да искам почнах без да осведома, без да по-почна аз снимам и малко съжалявам за това. Само долу ако има... Добре, няма лава. Жив съм, здрав съм. Почти винаги. Добре, айде да... Чувам зомби. Не хвърляй торч, бе. Диаманти! Идвам за вас. Па зомбиш долу от някъде. Ще ме удари. Ей така. Само да не падна в лавата. Диаманти. Много ви обичам. Само това ли бехте, бе? Вашата кожа не ви обичам. Как няма да ви обичам, бе? Вижте всичко. Къде си твоята кожа? Това зомби ей таменка има сигурно нещо. Ето го! Не ме е страх от теб. Не! Не! Сега как да ги щупа? Чай да вия зомбито дали иде. О, спрях водата. Тук има обсидиан, на там има нещо, там няма как да си иде. Тук е бая страшничко. Паднеш ли във водата? Колко диаманта взех? 3. Чакайте малко. Така, мисля... Как мисля? Аз нямам, докато снимам, нямам право да мисля. Отгоре сме дошли, нали? Чувам паяци. Да, там нагоре не съм ходил. Ще си идем. Чакай да взема малко кол тук за... Я дърво имам ли? Имам дърво. Така, сега взема, ще побеко още малко. Да намеря нещо да кача поне 30 левел или да видя някак си да направя всичко там дека са енчейнтва, че... О, супер. Се енчейнт на кирката малко. Сега ми идвал ли съм? О, има злато. Яху! Сега само някой да не дойде да почне мули. Само едно злато ли? Ти се баба с мен. Как само едно злато, бе, бате? Редстоун. О, редстоун дига. Редстоун ще ми го дигне. Ми дигне левела. Ой, то бая. Чай сложа една факла тук да грей. Че замръзна след малко. Си направо краса с редстоун. Чакай малко, аз тук май съм бил. Тук съм бил, тук мога да се върна сега. Тук заслужава се с пуснещи вече.
Има зомби. Ела бе, отворко. Само да не идва отзади. Си падайде. Лазурит голд, що става тука, бе? Дигам 29 лева. И та има голд. Бе, тука пълно за злато. Хайде, па майката. Спряхме водата. Dead end. Защо ли спирахме само водата? За да видим, че е dead end. За това спряхме водата. Къде ми гъмжиш, бе? Лакът си... щех да кажа паднах, обаче не паднах. Тук е dead end, няма нищо. Така, нека се връщаме, да излизаме. Така, от тук на къде бех? Ей, тук къде беше мелето? Стига, бе. Някакъв бък ми се показва. Не гасни фенех. Как съм се качил тука, бе? Еба майката. А сега тука дали ще има от уния дека ма викаха за меле? Има ли? Нема нищо, всичко бяга от мен. Кой гъмжи там, бе? Кой си ти тъл гъмжиш? Да ти бама. Твоята кожа. Някой още гъмжи има ли? Нема. Хайде. Бях в моята къща и излязох от нейда си. Чакай, ние сме натам, бе. Ето ни е златната къщичка. На героя дали му се спи. Така, тук бе храната. 5 пържола. Това няма го прибирам. Нямам повече храна, тук бе водата. Така, май ми трябваше запалка да си направя, да? Тук при храната имах. Ще не да сложа така. Тук слагам някои глупости. Тук. Огради, пещерняци, глупости, всичко. Я да видим някой как топ да не е станал пак. Път даже ми и не даде.
С печалба 12 от 12 картофа. Сега трябва да си оставя картофите. Те две семена дали ще ми стигнат, един бог знае, май ще ми стигнат. Ти кога озря, бе? Па трябва да се качам догоре. Но аз няма да го направя. Така, тук ще да enchanting table. Така. Сега да го направим. Така. И тук трябва да изкопаем още едно, за да мога да скокна направо вътре. Така. Две, три, 4, 2. Толкова ли бе? Има един начин да разберем. Да, имаме портал към Ада. Яху, бейби! Скъпа как си? Добре, имаме портал. Тук ще можем. Тук вече не можем. Добре. Да стане така. Добре. Да идем да направим няколко книги. Така. Кожата е у мен. Къде съм го позиция? Имаме 34 захарна тръстика. Шест книги. Това са ми 2 рафта. Тоест бая... Чакай, бе. Къде беше дърво от тук? Така. Имаме 3 рафта с книги. И... отиваме да търсиме добитък. Трябва да намеря от някъде някакво седло. Защото предишния епизод намерих магарета, искам си ги опитума. Ще заведа някоя в къщата. Тук що има. Добре, сега не ми но па трябва да влизам. Тук има майката, тук пълно с пещери само, бе. Как така няма крава, бе? Дайте ми някоя крабичка. Защо ги избих всичките? Така за кеф ли? Но това става тука, бе. Това е...
Някъде скелет май тук. What the hell? Тоест аз имам кожа. Тоест имам кожа за още 6 книги. Тоест за още 2 рафта. Тежко е. Без чит. Няма начин, обаче аз ще се справя. Това крабичка ли? Щех да падна. Нещо и от пресета не стаята е. Добре, да се върна. Колкото имам толкова. По-нататък ще може да направя още. Всъщност аз сега, ако успея, имам 6. Това са ми още няколко рафта. Не знам колко ще ми излезат. Стига му отгая. Кавал Цветков. Така. Излизат 6. И 2, 4. И още един рафт. Общо 4 рафта. Взем чародейската и отивам. Къде ми е месото? Стига, трябва да пусна да се опече малко мръвка. Защо рудата е тук? Омага. Така, през това време вземаш, ще направя един хляб, може би. Аре. Защо го хвърли, бе? Защо го хвърли? Колко ли дават тия хлебове? Много е дигат. Като за... Туп. Това къде го става? Това го става долу под нея. Така. Ще направя един меч. И ще си ги енчейтна. Наколкото мога. Така, то меч на колко може? 8. Айде на повече не може ли? 12. Няма да разчитам да го да. Нечупливост. Ти са базика с мен. И на кихката и на нея нечупливост. Абе, чияк ти се бава с мен, сега ще си направя някой друг меч, си го енчантна на 6. Няма нечупливост. Нема огнен аспект, нема нищо. Как може такива работи? Една острота на 4 на 5 и готово е. Ти се базика с мен. Пак нечупливост. Абе, та ти ба, майката ти ба. Защо се нечупливост ми даваш? Твоята кожа, сега си я взема месото. Баси демокрацията, баси и чудото. Тук има картоф. Къде са? О, добре, имам едно семе бонус.
Добре, мисля това да е всичко от този епизод. Ако искате да има още клипове, се абонирайте за мен, а ако клипа ви е харесал, може да чукнете лайк бутона. Това ще бъде от мен за сега и се видим в следващия епизод 9. Чао!